Здравейте, аз съм Тами Желев от Стара Загора. Пристигнах тук в Турция. Запознахме се с доктор Мерич. Обеща да ми извършат тук манипулация. Аз се съгласих, защото имам доверие. Много съм доволен от екипа, от преводачката Гилшен и от лекарския екип. Надявам се всичко да бъде наред след известно време. И благодаря на фирмата Марсалита. Добре. Чао!